Ще направим предложение за изграждане на трилентов път от Добрич за Варна, заяви в Добрич служебния премиер професор Георги Близнашки. На политическите сили трябва да се ангажират с проблемите на Добрич и да лобират, коментира той. Разисквахме проблема за пътя София, пътя Варна-Добрич или може би Добрич-Варна, както предпочитате, за това, че трябва да нещата рязко да се подобрят, трябва да се отиде към едно съвременно трилентово съображение в двете едната и в другата посока. Разисквахме и проблема за водоснабдяването. Надявам се, че най-малкото ще направим предложение, което да бъде включено в актуализацията, за да може да се търси развръзка и по тези въпроси, тъй като нещата са отлагани твърде дълго във времето. По повод подготовката на страната за евентуалната газова криза, той заяви. Имаме точна представа, точни разчети за наличните количества газ, с които разполагаме. Още в началото на месец септември подписах заповед за запълването на нашето находище в Чирен, за да разполагаме с максимални резерви, за да посрещнем една евентуална криза. На последното заседание на Министерския съвет имахме подробен разговор по тази тема. Надявам се, че правим всичко възможно да се подготвим за най-лошия възможен сценарий, но както се казва, да спрем до тък и да не дърпаме дявола за опашката. Близнашки се надява и парите за наводнените райони в размер на 26 милиона лева да бъдат отпуснати. 26 милиона, които са свързани с последните наводнения във вашия край. Да, комисията е подготвила такова предложение. Ние ще отпуснем тези средства. Знае се, че са попълнени и така наречените апликационни форми, изпратени са в Брюксел, така че очакваме подкрепа и оттам по линия на Фонда Европейска солидарност. Надявам се, поне във вашия край, Варна и Добрич, последиците да бъдат преодоляни напълно, изцяло и напълно.